Вон сте има Full HD, бе. Мамо, дай да запаля. А, да, са, да. Хем тройката редуцира 300. Ужас. И това така не е хубаво. Всичко е хубаво. Виж какво светят, гледай. Остана като панир. А, така забучи устрани тази друга така това. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lelo. Happy birthday to you. Браво! Чакай, Лиля, чакай. Чакай. Само на тебе. Само ти паля колкото мога. Не, толкова жълто, виж колко. Колко ме палиш? Четири. Айде, бабулюшка. Ще го пратя на Никол видеото. А Кира, добав сте много видеото. Некъде. Тя на трети си. Ники, аз знам. Ники, дай ми това обясни. Ала. Ай, бе. Ще, пускам. Това без малко някакви от тя да артиса. А, от ние люди.